Сигурно двубоя няма да бъде никак лек до края. Видим сега ще измислят нещо по-интересно в предни позиции. Хубав пас на Чандаров към Рикардиньо. Удар на Рикардиньо, спасяване на вратаря на Дунав и в крайна сметка топката е за трети път в мрежата на домакините. 3-1 в полза на Левски. Голмайстор е Роналдо. Мълниеносна контратака на гостите. Страхотен пас на Асен Чандаров към Рикардиньо, който не успя да оформи своя хет-трик. Добра намеса на Даниел Николов, но след това бразилците в отбора гост. Ето още веднъж тук. Перфектният момент Асен Чандаров намери Рикардиньо. Отново с по-слабия си ляв крак Рикардиньо отправи опасен удар. Трябва да поздравим Даниел Николов за намесата. Но след това неговите съотборници не успяха да му помогнат. И след като Николов спаси, Роналдо не обезпокояван на празна врата. Отбеляза за 3-1. Много важен момент. В много важен момент пада този гол. Много малко след като левскарите останаха с човек по-малко на терена. Те се добиват с 2 гола преди една в резултата.